Здравейте, казвам се Никола Николов, управител съм на фирма Агродар България ЕООД и тази година сме домакини на Ден на полето 2025. Стопанството ни се намира на главния път Айтос – Бургас, където ще се намира и Денят на полето. В своята площ той се изразява в над 100 декара засети култури. Денят на полето се организира съвместно с Добруджански земеделски съюз и Съюз на зърнопроизводителите Маркели, град Карнобат. Планираме Деня на полето да се проведе в края на месец май, за да съобразяваме с климатичните условия. Ще имаме и цялостна програма с забавления както за малки, така и за големи и ще постараем всички да видят какво е фермерството отвъд просто сеитба и ще представим над 11 фирми за семена и посадъчен материал, като в момента има засет около 110 сорта от 4 култури, пшеница, рапица, ечемик и тритикали, като това са над 50 сорта пшеница, 18 сорта ечемик, 6 сорта тритикали, 36 сорта рапица. Целта на това мероприятие е да покажем в условията на нашия район и в условията на нашето стопанство как се развиват тези сортове, какво ново има в селекцията и генетиката, както на международна основа, така и на местна основа, благодарение на институтите, с които работим и които произвеждат посадъчен материал в България. Идеята на Деня на полето за развитие на нашия бранш е да можем да направим едно сравнение във всякакви условия. Затова и е важно да се провежда на различни места с различни климатични особености, да може да видим всякакво едно стопанство какво би могло да се получи. Защото е важно да имаме пластичност и адаптивност на стопанството, съответно трябва да имаме и такава селекция. Ще се радваме да бъдем заедно на нашия Ден на полето в град Айтос.